към втората част на нещо издание Бизнес Дейли и сменяме темата. При нас са Ивета Иванова и Калина Иванова, съоснователи на Moving Turtles. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодарим ви за поканата. Радвам се, че сте тук при нас. Винаги в началото стартираме с няколко думи за съответната компания Moving Turtles. Какво представлява вашата компания и защо така се казва? Също е важен елемент. Нашата компания Moving Turtles се занимава с релокация и услуги на експати в България. Под експати се има предвид чужденци, идващи да учат или да работят в страната, като услугите ни са насочени както към чисто административната част, разрешения за работа, за пребиваване, визи, така и с съдействие с пренасяне на лични вещи, посрещане на летище, търсене на жилище. Всякакъв тип логистика, най-общо казано. Точно така, като целта ни е не да бъдем и не сме транспортна компания или логистична, а по-скоро философията зад компанията ни е ние да бъдем лицето за контакт и първият приятел, така да се каже, на човека чужденец, идващ в една нова страна да се установява да живее. Moving в името, може би ясно защо, но Turtle защо? Защо костенурки? Няколко са причините. Първо, костенурката, чисто символично, тя се мести заедно с дума на гърба си. И чисто символично хората, премествайки се, те местят семейството си, живота си, дома си доста често и решихме да е нещо свързано, което наистина да характеризира нашия бизнес. Много често ни питат дали всъщност свързваме костенурката в името си с бавния процес, в някои случаи с цялото преместване, но това е в така кръга на шегата. Как също се роди идеята за подобен тип бизнес? Факт е, че има много чужденци и хора, които идват тук вече да живеят в България, но всъщност какво отключи вашето желание изобщо да насочите усилия към подобен тип бизнес? Няколко са причините. Реално ние двете сме част от основателите на компанията, като дамите, с които създадохме компанията, включително и ние двете, сме колеги от друг бизнес сектор преди. Работихме заедно, опознахме начините си на работа, философията си, принципите си, както личните, така и в бизнес отношения и установихме, че много се харесваме и си пасваме една на друга. Това е изключително важно за какъвто и да е бизнес. Да, точно така. Реално ние първо станахме близки като хора и като приятели, и като професионалисти преди да основем компанията. Идеята зад създаването на такъв тип компания е, пак няколко са причините. Една от тях е, че стартирайки четири дами и четирите сме се сблъсквали по един или по друг начин с релокация. Лично самите ние, коя от нас се е местила в друга държава, обратно после в България, отново в чужбина или от друг град. Всички сме изпитали лично на гърба си трудността от това да си на ново място, да си сам, да няма към кого да се обърнеш, а да имаш нужда от някой, на който да можеш, на когото да можеш да разчиташ. Какъв тип хора или пък компании използват вашите услуги? Защото от една страна може би го има индивидуалния клиент, някой човек, който е решил да дойде в България по една или друга причина да живее тук, който, разбира се, има нужда от асистенция по различни параграфи. От друга страна обаче, вероятно и част от компаниите, които се развиват тук, има наистина сериозен бизнес, който успява да привлича хора от чужбина. Може би пък и те са ви клиенти. Да, работим както с корпоративни клиенти, така и с физически лица, които поради една или друга причина са решили да дойдат да живеят в България. Забелязва се тенденция, както всички знаем, в много динамичното развитие на IT сектора в страната, на доста международни фирми, които стъпват на българския пазар и всъщност част от тях вече са се насочили именно към търсенето на специалисти извън границите на страната. И основно в този бизнес сектор сме така в момента насочени и тяхното съдействие. Има, разбира се, и физически лица. Имаме клиенти, които се женят в страната, щастливо обвързани, решават да заживеят тук.
Общо взето на територията на цяла България има чужденци. Не са съсредоточени само единствено в София като столица и като град с доста възможности за бизнес развитие. Приемаме, че аз съм един човек от чужбина, който има желание да дойде в България. Кое всъщност е най-сложното в целия процес по релокация? Предполагам, че има много аспекти, които убягват на нас, които ние, които живеем тук и вероятно не се и замисляме за тях, но те всъщност се оказват една сериозна пречка за някой, който има желание да живее тук. Така, ако мога, можем първоначално да разграничим нещата. Има много голяма разлика дали чужденецът, който идва да живее в България, е гражданин на Европейския съюз или на трета страна. Да. Европейския съюз и гражданите минават по доста по-облегчена процедура. На практика може да се нарече дори тип регистрация, не е разрешение за пребиваване, макар че като термин е разрешение за пребиваване, но чисто и документално и в срокове нещата са доста облегчени. Казусите и ситуациите и всъщност по-голямата част от клиентите ни, макар и не само, но по-голямата част са граждани на трети страни. Да. Законът ни е доста добре описан, доста детайлен и подробен закона за чужденците по параграфите, по които един чужденец би могъл да дойде да работи и да живее в България. Има разлика между това дали чужденецът идва с цел работа, дали след пенсиониране желая да се установи в страната, дали ще отваря собствен бизнес тук, като за всеки един от казусите са предвидени членове и условия, които трябва да бъдат спазени. Чисто като пречки, трудно мога да, така да използвам като термин пречки, по-скоро има някои предизвикателства, с които се сблъскваме. Особено както Ивета спомена, много голяма част от клиентите ни са в IT сектора. Световна тенденция е вече да не се обръща толкова важно внимание и да се придава значимост на дипломата чисто като тапия от висше учебно заведение. Има изключително добри специалисти, които са изкарали курсове или са стартирали чисто любителски. Знаем, че има вече курсове по роботика за деца на практика, така че от една много рана детска възраст може да се започва подготовка в технологичния сектор. Въпреки това, едно от задължителните изисквания, за да могат IT специалисти да получат разрешение за пребиваване в страната, за работа, всъщност по облегчена процедура, е задължително изискване за диплома за висше образование. А отделно и доколкото знам, и самата компания трябва да докаже липсата на подобен тип кадър на пазара на труда у нас и съответно това нещо също да бъде аргумент за неговото привличане. Това, по този въпрос вече българските институции работят активно и това изискване в голяма част от случаите отпада. Тоест, когато специалистът е тесен специалист, за който има нужда България от такъв специалист, вече няма изискване да бъде доказано липсата на друг такъв специалист в страната. Споменавам го, тъй като много хора са идвали тук в студиото, собственици или пък служители в компании са се оплаквали от това нещо и явно е създавало пречки във времето, но се радвам, че има някакво изчистване на казуса, така да се каже, от административна гледна точка. Да, има тенденция към подобряване на процесите. Нашата компания е на 3 години вече, трета година стартираме. Само за тези 3 години можем да видим положителни промени в законодателството, така че наистина се работи по въпроса да се облегчават процедурите за високо квалифицираните кадри. Реално това изискване, за което споменахте, така нареченият пазарен тест, там отпада. Той по-скоро е приложим, когато не става въпрос за високо квалифицирана позиция. Ако погледнем всъщност вашата компания от предприемаческа гледна точка, кое за вас е най-голямото предизвикателство да развивате подобен тип бизнес? Може би на първо място да започнем с това, че услугата все още е малко позната в страната. Хората, фирмите по-скоро, все още не са наясно, че могат да се възползват от такъв тип услуга и че има компания, която може да им съдейства от начало до край с цялата организация, процедури, информация най-вече, защото всъщност знаем, че информацията в днешно време е едно от най-важните неща.
От една страна това, от друга страна, както казахме, определено се вижда положителната тенденция в подобрението на процедурите, но все още има детайли в процесите, които следва да бъдат обсъдени и съответно да бъдат изчистени. Но, както Калина каза, за 3 години вече виждаме доста положителна промяна, което ни навежда на мисълта, че в най-скоро време целият процес ще бъде доста по-изчистен и облекчен. Оставим един поглед всъщност към бъдещето. Как си представяте изобщо целият този сектор, ако мога така да го определя, бизнесът с релокация? Какво още може да бъде добавено като услуги към вашата компания? Изобщо и конкуренцията как се развива в сектора? Имате ли подобни прогнози, изчисления, анализи? Имаме, да, известни наблюдения, както и Вета каза. В последните години се забелязва тенденция и вече на по-голям процент чужденци, които идват в България, повече компании, които обръщат търсенето на кадри към други европейски и неевропейски страни. Така че тенденцията и в нашия сектор и в бизнеса, според нас, по-скоро върви към разрастване. Не сме единствената компания, нито в България, нито в световен мащаб. Повечето компании, това, което сме забелязали, компании, с които сме комуникирали, тъй като сме влизали в комуникация с наши сходни компании в чужбина, вече с цел релокация от България, да, в чужбина, когато сме получавали запитвания. Когато говорим за корпоративни релокации, до момента и все още повечето компании спазват един по-корпоративен и бизнес тон и начин на комуникация. Специално при нас, нашата цел естествено е да спазим максимално и изцяло професионално отношение и поведение, но да сме хора преди всичко. И когато един чужденец, независимо дали е физическо лице или бива релокиран от компания, която го е наела, той има нужда от човешко същество, а не машина, която да връща автоматични отговори, auto-reply. Някой... За съжаление, да, при корпоративната култура понякога се губи този елемент. Именно, да. За добро или лошо, всъщност, защото вероятно има и някакви плюсове, щом се употребява за финал. Как си представяте всъщност вашата компания в бъдещ план? Имаме няколко идеи, които са в процес на обмисляне, структуриране и планиране. Искаме да можем да затворим кръга на услугите, които един човек, местейки се в друга страна, би имал нужда от съдействие. Планираме също така да помагаме и на българи, които живеят в чужбина от повече време, но в същото време имат все още семейство, имоти или нужди в България, и желанието ни е да можем да им съдействаме, така че те, живейки в чужбина, да има на кого да разчитат в страната, без да ангажират своите близки, близки за това. Близки, познати, да. Това е един процес, който наистина изисква време и пък и със сигурност и доста неприятен за някои хора, чисто административно се занимава с документация, поне лично за мен, със сигурност. Света Иванова и Калина Иванова ни гостуваха. Това е всичко от нещо издание Бизнес Дели, програма от 16:10.